Самостоятелната изложба на известния наш художник Иван Минов е поредната проява на Държавния културен институт към Министерството на външните работи. Една от поредицата великолепни изложби, които бяха организирани в последно време. Очевидно, културния институт има за задачи я осъществява на практика да представя наши изтъкнати художници, заедно с това и по-млади автори. За откриването на една интересна, предизвикателна, дори неочаквана изложба от големия български график Иван Минов. Радвам се, че галерия Мисията се превръща в място на среща на новото с традиционното, на класиката с модерното. С удоволствие казвам добре дошъл на професор Чавдар Попов, който ще сподели своите впечатления от тази прекрасна изложба. И ми позволете да благодаря и на екипа от Държавен културен институт, който с всички свои усилия продължава да работи в посока да популяризира галерия Мисията и да показва на нашата културна общественост, че това е място за провеждане реално на истински културни политики и реализиране на нашата културна дипломация. С удоволствие давам думата на професор Попов. Благодаря. Добър вечер на всички. Иван Минов едва ли се нуждае от някакво специално представяне. Достатъчно известен, достатъчно изтъкнат, един от нашите най-значими графици. Тази изложба, която откриваме днес, е така съставена от творби от различни периоди. Дава една много малка, разбира се, представа, но все пак достатъчно добра, бих казал, представа за неговото творчество. Аз ще бъда съвсем кратък. Иван е художник, който през годините извърга една много интересна еволюция, смея да кажа, тъй като отдавна го познавам, писал съм в минали години за него. Сега виждаме резултата от една наистина много интензивна работа, която той осъществи през годините. Той стигна според мен до нещо, което аз така мислейки какво бих могъл да кажа, реших, че е добре да използвам едно мото, което преди мен други са го формулирали, че по-малкото е повече. The less is more. Защото в течение на времето той се отказва от много неща, много, да кажем, примерно сюжет, мотиви, фигури. Забележете, че в тази изложба човешки фигури, освен разбира се портрета, не присъстват. Защо? Не случайно. Защото той реши за себе си, аз мисля, че той избра правилния път, естествено, да интензифицира, да насочи своето внимание като график към две основни неща. Едното е материята в графиката. Материята има особено значение. Повече би казал, даже в известен смисъл, отколкото в живописта. И тук виждаме главно, разбира се, литографии, има и малко суха игла, но в тази материя, в разработването на стойностите на черното, нека да не забравяме, че черното не е просто само черно, то има различни стойности. В третирането на фактурата, на съчетанията, да кажем, между петното и штриха и така нататък, Иван постигна наистина забележителни резултати, които са свързани с неговото желание, той го прави, да осъществи една пряка експресия, без помощта на каквито и да е други аксесуари, предметен реквизит или каквото и да било мотиви или сюжети, за да така да се каже, да се съсредоточи вниманието на зрителя върху самата съкровенна същина на графичната материя, на графиката като изкуство. И втория момент, това е архитектониката. Той композира своите графики с един много така изявен усет за
баланс между вертикали и хоризонтали, една изчистена лаконична форма. Този лаконизъм е плод на дълги търсения, не е така случайно постигнат. Тази лаконичност, между прочим, показателно за това са две неща. Едната работа, която е зад мен, която се нарича не случайна материя, и една друга творба, която е натюрморт по Моранди. Моранди е не случайно избран от Иван, защото Моранди е един, както се знае, италиански живописец, който цял живот рисува натюрморти. Човек би казал какво особено толкова и в пределите на една много, така да се каже, тясна, тесен улей и жанров и всякакъв друг, но в пределите на този тесен улей той постига невероятно разнообразие от различни пластически проблеми, които сам си поставя и успява да реши. Мисля, че Иван не случайно се е насочил към Моранди, защото има такива художници, струва ми се, че Иван е от тях, които не се нуждаят от някакво външно разнообразие, от някаква, да кажем, непрекъсната промяна в стиловете си, такъв какъвто, да кажем, Пикасо, примерно. Аз не казвам кое е по-добро и кое е по-лошо. Това са различни типове художници. Иван се съсредоточи в графиката, както така, както той я разбира и постигна наистина забележителни резултати. И това, което виждаме, е наистина достатъчно показателно. Желаем да е жив и здрав още дълги години.